предаваме прегледите на професионалните фолклорни ансамбли, чието домакин и стожер е ансамбъл Пазарджик от 93-та година. А главният художествен ръководител, господин Атанас Чолаков и неговия екип, отделят специално внимание на младото поколение, като ежегодно изнасят концерти за учениците в града и в общината. Ето какво обяснява все по-големия интерес, обич и доверие на публиката към професионален фолклорен ансамбъл Пазарджик. Моля солистите да минат напред на сцената и да получат своите заслужени аплодисменти. Срещи с още по-богата палитра от български талантливи хора.